когато лично се позаинтересувах, видях, че местните печатници не биха напечатали играта ми, ако е под 2000 броя. Би ли споделил твоето мнение за това и как ти постъпи? Лично аз, когато започвах, целта ми беше да напечатам 1000 бройки, с които просто да тествам, да видя дали ще има интерес към самата игра. Оказва се, че в България цената, която получих, беше доста по-висока, затова просто реших да се обърна към чуждестранна печатница. 1000 бройки за България за мен в началото беше нещо... Нямах представа дали ще могат да се продадат, но за мое така учудване, приятно учудване, това се случи. И ако играта ви е достатъчно интересна и сте положили достатъчно усилия от маркетингова гледна точка, е съвсем реалистично вие да продадете вашите 1000 бройки, може би за няколко месеца или година, зависимост от това докъде сте стигнали с вашите дистрибуционни канали, т.е. как играта ще достига до хората. Ако ви искате да направите по-добра цена, в днешно време 1000 бройки може би няма да са достатъчни, защото инфлацията, която е в момента, също повишаването на долара, не би ви позволило да имате конкурентна и добра цена при печат на 1000 бройки. И аз лично в момента не бих започнал с 1000 бройки, а може би с по-голям тираж между 2 или 3 хиляди за българския пазар. Но трябва да знаете, че чисто финансово това повишава риска и ако искате вие да направите това нещо, за първата ви игра, аз лично мисля, че е малко по-рисковано, отколкото трябва. Тоест, аз бих препоръчал да започнете с 1000 бройки и да търсите максимално добра цена. Ако това не се случи в България, може би чужбина не е лоша опция. Това е от мен. Чао!